Добре утро, Бургас! Започва сутрешния блок на телевизия канал 0. Отиде си февруари, започна и месец март и днес празнуваме 1 март. Българската традиция да се закичваме с червено-бели мартеници, едни езически символи, които българина много обича. И тук веднага в моя стил ще добавя, защо толкова много почитаме мартениците и ги обичаме и ги разпространяваме по целия свят. А не можем да приемем скулптурата на Боян Мага на входа на Морска гара. Много от вас, може би, веднага ще се разгневят на този мой коментар, но и двете са от езичеството на България, едни символи, които нямат нищо общо с християнството. Но едното е весело и го обичаме. Да, Боян Мага изглежда доста страшен, но пък и Дракула е страшен, но румънците правят милиони от туризъм с него. Просто кратък коментар на водещия. Тази сутрин в студиото ще си говорим за мартениците и защо не за езичеството с гости от историческия музей. Може да направим и някоя друга мартеница наживо. А тук в студиото вече сме украсени с дърво от мартенички, за които благодарим специално на детска градина Златното ключе, които ни подготвиха и специална програма за 1 март, но не ще видим в края на предаването. Или ще видим кога, ще преценим. Сега започвам с новините тази сутрин. Добро утро, Бургас! Започвам в новините също с мартениците и традицията, която празнуваме днес. Казваме честита баба Марта на всички и подаряваме червено-бели мартенички. Над 700 ръчно изработени мартенички ще бъдат раздадени на 1 март на бургаските медици. Мартеници ще получат лекарите от Белодробната болница в Комплексния онкологичен център Бургас и Центъра за психично здраве. Мартеничките са изработени от деца от 33 детски градини и потребителите на социални услуги в Бургас, като знак на благодарност и с пожелание за здраве и късмет. Част от мартеничките ще бъдат раздавани на 1 март от 12 часа в района на автогара Юг и централната спирка до нея при спазване на противоепидемиологични мерки. Децата от театрална школа Детско царство, облечени в български народни носии, ще зарадват бургазлии с подарък мартеница и пожелание за здраве. Благотворителната инициатива «Подари мартеница» се организира от Общинския център за подкрепа на личностното развитие. Знаете, от днес отварят ресторантите. Специална информация за всички любители на ресторанти, заведения, места за публично хранене. Между 6 и 23 часа се разрешават посещенията в заведения за хранене и развлечения, с изключение обаче на нощните бар, клубове, пиано барове, бар вариете, изобщо всички нощни заведения. В тези обекти ще се използват, в ресторантите ще се използват не повече от 50% от капацитета им, като на една маса ще може да бъдат настанявани до 6 посетители. Работещите в заведенията задължително ще трябва да носят защитна маска за лице. В същия часови диапазон ще могат да работят и игралните зали и казината при използване на не повече от 50% от капацитета и носене на защитна маска на лицето от персонала на заведението. От днес се разрешават присъствените учебни заведения в училищата за учениците с сензорни увреждания, като те трябва да са в съответствие с насоки за работата на системата на училищното и предучилищното образование. Разрешават се и присъствените групови занимания, физикови центрове, образователни школи, организирани от юридически и физически лица, както и поредица от други конгресно-конферентни мероприятия, семинари, конкурси и много други, но всички те са при използване на едва 30% от капацитета на самите помещения. Трябва да бъдат в по-големи зали, където да може да бъдат разположени на достатъчно голямо разстояние. Подкрепата с оборотен капитал на засегнатите от противоепидемичните мерки бизнеси ще продължи през следващата седмица. Това съобщават от Приходната агенция. Според последните заповеди на министъра на здравеопазването, затворените през февруари останаха ресторантите, а до края на март и барове и нощните заведения. Запази се забраната и за организираните екскурзии. Да видим още.
Народното събрание прие промяна, позволяваща на създадените през 2020 година бизнеси да бъдат подпомогнати за целия период на преустановяване на дейността им, а не само за един месец, както беше досега. През следващата седмица всички, които са кандидатствали до момента по програмата и са били одобрени като допустими, ще получат съобщение от НАП. В съобщението ще получат покана да попълнят оборотите си за месеците, в които не са осъществявали дейност заради въведените с заповед на здравния министър противоепидемични мерки. За да бъде отпусната бързо поисканата подкрепа, от НАП апелират за реакция в 7-дневен срок. Плащанията ще бъдат извършени след получаване на нотификация от Европейската комисия. Продължаваме с още новини и промени в нормативната уредба. Предвижда да се въведе електронна система за контрол на храненето в студентските столове. Целта е повече надзор върху разходите и субсидиите, които държавата отпуска за храненето на студентите. Знаем, че в тези столове често храната не отговаря на изискванията, както и на средствата, които се отпускат за храненето на ученици и студенти. Създаването на базата данни е допълнителен модул към системата за заетост на студентските общежития. Очаква се чрез информационната система да се контролира в реално време дали храненето в студентските столове се извършва правомерно, а при нарушения да се вземат бързи мерки. Отпада възможността студенти в редовна форма на обучение, които отговарят на условията за общежитие, но не са настанени заради липса на места, да получават месечна парична помощ за наем на квартира. Право на общежитие имат всички студенти, докторанти и специализанти, независимо от формата на обучение. Още веднъж резултатите от референдума в Обзор. 72% от жителите на Обзор и 6 села. При селци Паницово, Раковсково, Козница, Емона и Баня са поискали на референдума отделянето им от община Несебър. Те са дали отговор да на въпроса подкрепяте ли предложението за обособяване на нова община – Център град Обзор. Това сочат обработените протоколи от всичките 9 секции, съобщиха от Общинската избирателна комисия. 10 са туристическите маршрути в Странджа планина, много от тях обаче се оказват недостъпни за любителите планинари. Каква е причината? Те не са почистени и маркирани, което да улесни туристите да ги използват. В тази връзка от Сдружение Зелена Странджа започват кампания за набиране на средства за маркиране на тези маршрути. Идеята на членовете на Сдружение Зелена Странджа е средствата да бъдат набавени след продажбата на два пътеводителя. Единият ще включва тур Странджа, който пресича цялата територия на планината. Пътеводителът за тур Странджа ще съдържа подробна информация по етапи за разстояние, денивелация, места за настаняване, хранене, вода по трасето, забележителности по трасето и около него, както и алтернативни варианти за преминаване, за разглеждане на забележителности. И ще бъде полезен този пътеводител за всички хора, които биха тръгнали по маршрута да опознаят Странджа. Вторият пътеводител, по който работят от сдружението от няколко месеца, ще включва еднодневни маршрути с изходен пункт град Бургас. Този пътеводител, в момента вече електронната му версия е готова. Направихме сайт go2stranja.com и скоро планираме да издадем и пътеводител на хартия. Крайната цел на пътеводителя go2stranja е да маркираме част от тези маршрути, които ние сме ги обходили с групи, разчистени са, проходими са, но искаме те да бъдат маркирани поне една част, така че хората без проблема да се ориентират, да не изгубят пътеката. Всеки един от съответните маршрути от електронният пътеводител е платен и може да се изтегли срещу сумата от 15 лева. Със събраните средства пък той ще бъде маркиран. Вече за един от маршрутите е събрана цялата сума и тече неговата маркировка. Първият маршрут, който маркираме чрез тази идея go2stranja пътеводител, е от село Присът до Мандренското езеро. Идеята за него беше на кметицата на селото, която загина точно преди една година, и в момента маркирането на маршрута го правим в нейна памет. Този маршрут е на по-малко от 20 км от град Бургас и ще позволи на жителите и гостите на града да достигнат до южния бряг на Мандренското езеро, където има изключително
красива запазена гора и много птици. Това е един орнитологичен маршрут, който се заслужава да се посети. В инициативата може да се включите и като дарите средства за избран от вас маршрут. Община Бургас продължава да работи за осигуряване на по-добри условия за развитието на рибарството в района. След одобрен проект ще бъдат осигурени необходимите съоръжения за лодкостоянката в Крайморие, с които ще се подобрят безопасността и условията на труд на местните рибари. В рамките на проекта ще бъдат доставени и монтирани обезопасителни съоръжения, чиято цел ще е да поемат ударите на плавателните съдове в доковете и така да се избегне повреждането на лодките, които ще акостират на кея в Крайморие. За обслужването на пристана ще бъде монтиран и конзолен кран с товароподемност 10 тона. Той ще улесни обслужването на лодките и ще обезопаси работата на рибарите. Кранът ще се разположи на кея зад южната предпазна буна и ще служи за изваждане и спускане на вода на плавателните съдове, повдигане на товари за нуждите и за обслужване на лодкостоянката. С реализирането на проекта ще се изгради нова котвена система, която ще осигури високо ниво на сигурност за закотвянето на плавателните съдове и инфраструктурата на лодкостоянката, безопасното съхранение, поддръжка, експлоатация и работа с тях. Наред с съоръженията за плавателните съдове ще се изгради и подходяща инфраструктура за отдих, храна и почивка за работещите в сектора. В източната част на лодкостоянката ще бъде монтиран навес, под който ще бъдат поставени 24 дървени пейки и 12 маси. В непосредствена близост до зоната за отдих ще се обособи и зона за спорт и фитнес на открито. Една важна информация. България е под влиянието на магнитна буря, така че ако изпитвате някакви здравословни нарушения, според справка в системата Националния институт по геофизика и география, смущенията в магнитното поле на планетата са започнали около 3 часа на 1 март и продължават в хода на деня. Хората, податливи на тези явления, могат да усетят неразположение, безсъние, главоболие, колебание в кръвното налягане, замайване. А прогнозите са смущенията да продължат в различна степен цялата първа седмица на месец март. Иначе международните учения на НАТО Посейдон 21 започнаха в Черно море. Повече от 700 военнослужещи, 13 кораба и 9 самолета от България, Гърция, Испания, Румъния, САЩ, Турция и Франция участват в маневрите. Да видим още. Сценарият на учените включва борба с подводни заплахи, по време на които ще бъдат използвани операции на НАТО по хидрографско разузнаване, откриване и обезвреждане на морски мини и импровизирани взривни устройства, смесени учения за борба срещу самолети, кораби и подводници на врага, както и тегляне на повреден кораб, зареждане с гориво в морето и първа помощ. Съюзното морско командване на НАТО одобри участие в маневрите на постоянната военно-морска група за противоминна дейност на НАТО. Посейдон 21 е част от многонационалната засилена съвместна програма за обучение на НАТО. Тяхната цел е да се използват оптимално способностите на НАТО, за да укрепят способността на Алианса да реагира бързо пред текущите промени в регионалната среда за сигурност. А сега отзвук от уикенда с един прекрасен празник, който се проведе на фона на прекрасното време, което ни предложиха събота и неделя. Уникални занаяти и вековни традиции бяха показани в рамките на 3 дни в туристически комплекс Акве Калиде. Те бяха част от фестивала Пролети базар на хубави неща. Още преди векове ежегодните панери в Акве Калиде са били традиция и многоочаквано празненство за всички. Той е бил създаден с декрета на султан Сюлейман Великолепни и е бил изиграл изключително голяма роля в развитието на селището, както икономическо, така и културно, в културно отношение. И ние решихме така по аналогия да направим един такъв базар, но вече в съвременен вариант, като в същото време съчетаем стиловете на традиционните занаяти с историческото място, с така богатата история археология.
Всеки, който посети фестивалът, имаше възможност да се докосне до старите занаяти, до труда на майсторите на ръчно изработени изделия в стар и в нов стил. Посетителите на Акве Калиде имаха възможност сами да си направят своя монета по начина, по който те са сечени преди векове. Слагаме този водач, затваряме с горния печат, след което с помощта на този чук и на това чукало правим няколко удара. Искате ли да пробвате? Посетителите имаха възможност да научат и интересни факти и истории за изработването на оръжия, както и за един от най-старите занаяти – гранчарството. Оказва се, че и днес майсторите използват същите технологии, които са използвани и преди векове. Казвам на хората как се изработва керамика, как не се е променил технологичния процес в керамиката и най-различни интересни факти. Оръжията, изработката, като е едно време така и сега, е свързана с някои салети и след това ковани, термообработени. Значи в случая съм използвал същата технология, тъй като работя в самолярен завод като моделчик. И тъй като участвам смисъл ходя по възстановки и съм запален като цяло историята. На фестивала взеха участие и млади творци, които представиха ръчно изработени от тях неща. Чанти и други неща от стоки, които вече са били ползвани, използваме плотовете и по този начин не замърсяваме природата наново, както се казва. И също така изработваме мартеници, които на момента ги правим в този момент. Занимавам се с изработка на и рециклиране на пластмасови контейнери, които ги превръщам в преносими пепелници, фасница се казва. Отново идеята е да не замърсяваме околната среда, да използваме вече материали, които са били използвани по друг начин, рециклираме. Всичко тук ни е изработено от нас, ръчно. Много изненади имаше и за най-малките, които можеха да се включат в специално направените за тях арт-ателиета. И накрая ще завършим, разбира се, с новините от Златния глобус. За първи път там на филмовите награди прозвуча името на България, името на Мария Бакалова, която не успя да спечели Златен глобус, но пък блестеше с нейната прекрасна червена рокля на Армани. Номинираната за участието си в комедията I Care a Lot, Розамунд Пайк, спечели Златен глобус за най-добра актриса в категорията комедиен филм или мюзикъл. Над преварата точно за това отличие се състезаваше и българката Мария Бакалова. Тя беше номинирана за ролята си на Тотар във филма Борат 2 на Саша Барон Коен. За наградата Бакалова се състезаваше с звезди като Мишел Пфайфър, Кейт Хъдсън и победителката Розамунд Пайк. Въпреки това мнозина я сочеха за фаворит, а Борат 2 обаче спечели. Борат 2 подлуди Златен глобус в категорията за филмова комедия или мюзикъл, а Саша Барон Коен беше отличен за най-добър актьор в комедия. Това бяха новините тази сутрин. Кратък преглед на печата, след което очакваме нашите гости от Историческия музей. Ще си говорим за традицията на мартениците, езическите поверия, историята и това какво възприемаме в крайна сметка от езическите си традиции и какво отхвърляме, като тук визирам и паметника на Боян Мага. Останете с нас! Понеделник, началото на новата работна седмица и началото на месец март. Вестник Труд е с водещото заглавие от кореспонденцията между Таня Христова и доцент Ангел Кунчев. 3 март усъкътен от Кунчев и кметицата. Цвета Караянчева и Румен Радев с обявена програма за честванията на върха на националния ни празник. Опасност от разпространение на COVID-19 от асимптомни носители, това са други акценти. Но за какво става дума за деня на освобождението ни? Той отново е в локдаун, но повече чиновнически, отколкото здравен. За разлика от миналата година, когато страната ни беше парализирана от ужас, от непознатия още COVID-19 и здравните власти превантивно ограничиха всички контакти и събирания, а тази година националния празник 3 март се оказа в плен на административна кореспонденция. Честванията на връх Шипка се оказаха, цитирам, нецелесъобразни заради COVID-19, предварително
отменени, но от пътна полиция все пак ще пренасочват транзитния поток от север към юг и обратно към прохода Хаимбулас заради очакването множество от хора. Независимо дали ще има официално организирани или не, със сигурност се очаква там да се съберат хиляди, както е по традиция на връх Шипка, на връх националния ни празник. Честита баба Марта, разбира се, на първа страница, също водещо заглавие. Доктрината Тръмп презареждане, коментар на доктор Борислав Цеков. Как ще стане това? На страница 15. България предпази Македония от гнева на Милошевич. На страница 16 и 17 историка професор Кирил Топалов. И връщам се най-отгоре на вестника. БСП вкара руска ваксина, но не в България, ами в предизборната си кампания и предизборна разправия. На страница 2 вижте какво толкова с ваксината Спутник V, която е търсена от все повече страни в Европа и света. Ние все още се ослушваме. Въпреки че има липса на ваксини, София със стабилна перспектива на страница 9 след приемането на бюджета за 2021. Това е от труд. С това приключвам и прегледа на печата. Останете с нас. Това е Добро утро, Бургас, и вече разговаряме в студиото с нашите симпатични гости. Казвам здравейте и добре дошли, и веднага и благодаря за подаръците, за мартеничките на Милен Николов, директор на Регионалния исторически музей, и дамата представям, защото малко по старшинство започнах, Русица Топалова от Етнографския музей. Добре дошли при нас, най-вече етнограф, разбира се, експерт, която ще ни разкаже за традицията за баба Марта. Ще направя и един преглед на проектите, които текат в момента, как се подготвя историческия музей за лятото. Но започвам с вас, госпожо Топалова. Още веднъж честита баба Марта и на вас. Така си честитим. Благодаря за мартеничките. Ето, показвам веднага тази от естествена вълна, която получих от Етнографския музей. Виждаме тук и материалите отзад. И не по-малко прекрасната на господин Николов. Какви са тези кристали? Те са различни камъни. Има аметист, има ахат. Те са изготвени, направени са от експерти от Природонаучния музей в град Бургас. Прекрасни, прекрасни подаръци. Благодаря още веднъж. Да бъдете живи и здрави. Нали това основно си пожелаваме, госпожо Топалова? Какви са пожеланията, които чуваме и с какво са свързани на този ден? Според народните представи, месец март е месецът, когато Господ е създал света. Това го прави особено важен и още повече неговото начало, 1 март. Затова казваме, че 1 март не е обикновен ден и баба Марта, разбира се, не е обикновена баба. Всички знаем, че тя е образ, персонификация на една сърдита жена, и която има много изисквания към хората. Какво трябва да направим, за да може оттук нататък всичко да е по най-добрия начин? И как да и се подмажем, кажете сега? Така, сутрин, още в зори, трябва да изсипем бакърче с топла вода, заставайки на прага на къщата, от къщата навън, за да можем да стоплим сърцето й. Най-вече, за да ни измръзват посевите. Баба Марта не обича, когато излезе, да среща стари и сърдити хора. И сигурно са ги заключвали. Каквато е тя, но тя не обича да вижда възрасти. Тоест, само млади и усмихнати на този ден. Много са нещата, които трябва да се направят. Жените хвърлят червен плат или халище, или някаква дреха отвън. Защото знаем, че в езически времена хората са вярвали, че при смяна на сезоните винаги излизат много лошотии. Особено в началото на пролетта. А лошотиите бягат и се плашат само от червеното. Та затова в мартеницата има червено и бяло. Червеното, това е здравето, силата, прогонването на злото и, разбира се, любовта. Бялото, дълголетие.
И това, което е в най-универсалния смисъл символа на бялото, чистота, доброто, светлина, добро, но бялото е и мъжкото начало. Затова, знаем, мартинистите са в най-различна форма, но популярни са и тези две човечета, пижо и пенда. Мъжкото и женското начало. Да. И има много обяснения кой е червен, кой е бял, но имайки предвид, че бялото е мъжкото, следователно пижо е бял, пенда е червена. Интересното е, че в някои региони те се наричат по друг начин рашко и дечка. Рашко и дечка? Рашко и дечка. Това къде, в кои райони? По-скоро в Западна България. При нас не. При нас не. При нас са си пижо и пенда. Друго нещо интересно е, че мартинистите е добре да бъдат от вълна. Защото... Да, ето сега да я покажем тук материалите. Вие и в музея изработвате най-различни чудеса от тези материали. Това си е съвсем истинска вълна. Да, истинска вълна. Която се чепка, нали така? Да. Тя е от животно, но се подготвя за такане. Даже в миналото е било прието, било е задължително вълната за мартиници да се събира от пасищата, където са пасли овцете. И там, след това вече, защото цели кичури са оставали по храстите, хората са вярвали, че тази вълна лекува, носи плодовитост, защото е по-близо до земята, била е под звездите. Та когато я съберат от там, след това вече я чепкат, разбира се, половината боядисват в червено, и се получават двете кадели, червена и бяла, оттам вече с вретено, знаем, изпридат. И тогава започват да правят мартиници. Най-важното нещо, което трябва да знаем, че според народните вярвания непресукани конци не са мартиница. Тоест задължително мартиничният конец трябва да бъде пресукан. И оттам идва и пожеланието, както червеното се вие около бялото, така и момите да се вият около момците и обратно. Както казах, затова мартиницата има пожелание, освен за здраве, плодородие и за любов. И за любов, за плодовитост, ето виждаме ги тук. Виждаме обаче, госпожо Топалова, и други цветове тук. Не са само бяло и червено, ето го бялото и червеното, да, но те са основни. Тук виждаме и други цветове, които са вплетени. Те през последните години ли са навлезли или така са си от край време? Не, от край време са, но тук говорим за разлика отново в регионите, за цялата етническа територия. Разбира се, че червеното и бялото са най-разпространени като цветове на мартиницата, но има и една интересна мартиница, наречена седмошарица, защото тя съдържа седемте цвята. Седмошарица като дъгата. Да. Тоест с цялата символика на цветовете на дъгата. Зеленото като пролетно събуждане, сино като небето. Да, видяхме ги тук. Жълтичко има. В нашата има пет цвята, тогава бихме могли да я наречем петошарица. Но, но шарените мартиници са с повече цветове, са по-разпространени в Родопите. Да, те не са много характерни за нас. Да, за Бургаски регион не. Ние си спазваме строго традицията бяло-червено. Разбира се, с много-много импровизации. Сега като тръгнем по уличките, може да видим навсякъде мартинички с много фантазия, изработени. Кое друго е важно? Освен да е заплетено. Да, пресукано, да. Какви други символи се срещат интересни, особено тук в нашия регион? Дърво добавят някъде? Добавят дърво, маниста, паричка, разбира се и миди. В нашия... Мидички, да, да, при нас, да, мидички различни. Миди, раковини, малки, защото така или иначе... Ние сме си доморенцето. И това също е част от нашия свят. Затова, когато пожелаваме нещо, то пак трябва да бъде свързано с това, което ни вълнува. И се закичваме с тези. Най-типичното обаче не е било на ръката. Сега най-често на ръката си връзваме. На времето като че ли не е било това най-типичното или така? Да, наричаме мартиницата амулет. Както знаем от арабски амулет означава висулка. Т.е. тя виси, тя е закачена някъде мартиницата. Да, на врата. Да, на врата, на пръста.
Даже в етнографската литература могат да се срещнат много такива закачливи примери. Първо, защото момите носили отляво женените жени отдясно, а пък мъжете стигат до там, че женения мъж може да носи мартиницата в десния чорап. Въобще едни такива... Да, поверия, много легенди, много тълкования. Да. Поверие, суеверия също. Да. Аз обещах на зрителите, че съвсем за кратко ще вмъкнем и една друга тема, просто защото в момента тя буквално раздели обществото в Бургас. Тук ще включим повече и господин Николов, но аз искам преди това, за да направим връзката. Вие казахте, че сега е началото на годината. Гонят се много зли сили. Кои са така символите на злите сили в българската? Имаме си българска митология. Тя е населена с зли същества. Караконджули разни... Да, да, разбира се. Те всичките от езичеството идват, нали? Всички от езичеството и, както вече казах, винаги на смяната на сезоните древният човек е бил някак наштрек. Мъчил се е да даде някакво обяснение. Търсил е начини, по които да се предпази, по-точно да вярва, че ще се предпази. Защото, нали, все пак това е основното. И защото все пак е суеверие някакво. Това е суеверие, да. Но понякога пък зависи наистина от настройката ни, от нагласата ни. Така че явно нужни са били и тези символи на разни диви вили, самовили и какви ли не караконджули. Разбира се, ако вярваш, че чесъна те пази, разбира се. Да. Нека всеки да направи това, което ще му помогне да се чувства спокоен, да има надежда, да вярва, че това, което предстои, е по-добро. Дали ще бъде комбинацията от бял и червен конец? Защото знаем, че усуканите бели и червени конци не се използват само, не са само част от мартиницата. Те присъстват в много, много дни от празнично обредния календар. Също така при раждане, на детето също се слага, на шапчицата на детето. Мартиничният конец е много, много разпространен като предпазно средство, да, от всякакви злини. И за уроки. Да, да. Да, и за уроки. Особено този червения конец, пък, който може да носиш постоянно. Целогодишно, да. Този, да, е само за баба Марта. Пресукания, а иначе постоянно този червения конец срещу злите сили. Тук, както вече казах, исках да споменем, че това идва от езичеството. Казват, че от езичеството идва и Боян Мага, който в момента се изправи на входа на морската градина. Смее се господин Николов. Ами, добре, направо тогава към вас, господин Николов, защото така на вас, както изкоментирахте, ви се вижда изключително пресилен и краен този скандал, който се образува около него, около фигурата на Боян Мага. Той идва от езичеството, както Дракула при румънците, но вие казахте, няма нищо общо. Ами, да, вижте, значи, тук има различни гледни точки. Ние първо трябва да си слушаме гледните точки и след това вече да всеки да си изкаже така своето мнение. Първо, Боян, наречен Мага, е историческа личност. Това е един от синовете на цар Симеон Велики. Той е имал и други синове. Цар Петър е също негов син, Вениамин също е бил негов син. Така, след смъртта му изглежда има някакви чисто исторически план. Съм историк, археолог и тъй, че подхождам директно. Така трябва да се разсъждава за мен. След смъртта на цар Симеон, очевидно, той е посочил Петър, изглежда, като свой наследник, който да седи на царския престол, но това не се е харесало, може би, твърде на останалите му синове, един от които е, пак повтарям, Боян Мага. Той е известен с това, че според там народното поверие има един византийски извор, той се превръщал в вълк, т.е. той се е държал, така очевидно се е интересувал от магии, от такива по-езически там ритуали, обичаи, което е нормално. България тогава едва от 40 години, няма и 40 години е била. Всъщност имала 40 години, от когато е била християнска държава. Тук една метка трябва да направя. Самия Симеон, когато е стъпал на престола, е имал проблем. Той е стъпал на престола, защото по-големият брат
Владимир Расатев всъщност, той се опитва да върне везичеството. Тоест това е много и баща му княз Борис излиза от манастира, ослепява собствения си син, за да може Симеон да се възцари. Това е много важно, защото този модел се повтаря само с малко повече от 30 години с Боян и с Петър. Както и да е, очевидно не са чак толкова големи драмите. Петър естествено с подкрепата най-вероятно на най-близките царски полководци, изобщо на синклита на съвета царския, се сяда на престола и после за Боян мага нямаме никакви известия. Наречен мага, ние го наричаме мага. Да. Той се е наричал Боян. Да. Наричаме го мага сега, защото нали, имаме извор, в който той е посочен като човек, който се занимава с магия. И от тогава ние сега го наричаме маг. Той тогава не се е наричал маг. Да. Това е много важно да се уточни. И в тази фигура, вече за мен, се започват някакви едва неромантични или не знам с какви там, някаква романтична светлина да се вижда. Някакви легенди, и легенди митологи. Се създават и какво ли не е. Всъщност най-лесно е човек да си отвори учебника по история или пък има на български език издание абсолютно всички византийски извори, касащи се от българска история. Може да си прочете, т.е. 2-3 изречения за Боян мага и да си прецени, що за личност е той. Аз като историк мога да кажа, че това е една личност, която се опитала да... така да разруши единението в царския дворец. Нали? С каква цел? Очевидно той искал да царува. Не брат му, както е била волята на баща му. Това на практика е било за мен като историк. От тя нататък, който мисля, че това е нали, един герой, нали, нека да се го възвеличава като герой, няма нищо лошо. Но много трябва да се внимава, когато не се познава историята, да се правят коментари. Да не се изкривява по някакъв Разбира начин. Разбира се, значи това е много важно. Освен това, всеки има право, както си иска според мен, да се интерпретира това нещо, но да не забравя всъщност каква е историческата истина, която е описана. Ние работим с извори, с исторически истини, с факти, не можем да си измисляме и така. Точно така, така отбелязахте и за Дракула, че той е литературен герой, той пък дори въобще не е съществувал. Не, той е съществувал, Влад Цепеш, Влад Дракула е съществувал, но като вампир, той е измислен от Мери Шели, която написва книгата за Дракула с замъка там, вампирите, девиците и всичките тия нали, неща, които създаваха цяла индустрия в Холивуд и не само в Холивуд. И румънците печелят милиони от туризъм. Те печелят милиони от замъка на граф Дракул. В този смисъл значи, много трябва да се внимава, когато се коментира, когато се говори, без познаване на историческите извори, тогава вече получава едно такова нещо, че падаш в капан, който трябва да почнеш да обясняш, ма кой е Боян мага? С хиляда мнения се чуха кой е Боян мага, обаче никой не каза, не стана и не каза, да, всъщност, ама кой наистина е Боян мага? Да, исторически. Исторически. Никой не е питал. Вие сте първият журналист, който пита специалист кой е Боян мага. Да, реално чисто, погледнато. Исторически. Естествено, аз тук не говоря за авторовите на художници, на писатели, на поети, те могат там всичко да си напишат, защото музата като ги обземе, нали, те там нещо си правят и няма нищо лошо в това нещо. Това е изкуството, това е идеята на изкуството. Но изкуството е едно, а пък това е, за което говорим, съвсем друго нещо. Легендите също са друго нещо, те пък хиперболизират историческите факти и превръщат, ето една фигура, както този румънски граф, го превръщат в някакво зловещо същество. Но да се направи Боян един герой романтичен, с романтична окраска, това за мен е също прекалено. Е крайно, това е много прекалено, бих казал. Да. Ето, това е основното. Наистина да не се изпада в крайности и да намерим в крайна сметка къде е златната среда между това да направим една туристическа атракция от една фигура или пък да я превърнем в нещо изкривено, някакво изкривяване на историята. Но това ние нямаме за цел да коментираме тази сутрин. Нека се решава този проблем от други хора. Чисто исторически наистина исках да разбера какви са това фактите е около тази фигура, за която се знае малко. И три изречения има за нея писани в един византийски извор. Това е. Точно така. И както обещахме, господин Николов, да кажем какво лято ни очаква. Ето сега въздъхваме
пробвате сега пък. Значи, отварят пак днес ресторанти, отварят всичко, отваря, готвят се хората така настроени, дано да задържим цифрите, да задържим заболеваемостта. Как се готвят музеите? Ами аз с така много обично се шегувам, затова не мога да се въздържа да не се пошегувам и аз, защото ме питате какво лякото ни очаква, ами не знам, нали? Ако започна да пророкува, мога и аз да, нали, така, това е доста еретическо да се пророкува. Да, както да. Ще влезем пак в сферата на езическото. Да. Ми така е, всъщност Боян е символ наистина на езичеството, Петър на християнството. Тоест Петър, нали, е една от идеите, той е бил един изключителен меценат, не само на изкуството, той е бил изключително вярващ човек, който е построил стотици манастири и църкви основно. Той в народната памет, между другото, е останал като строител на църкви, като християнин. Така, това беше нещо, което да, така... Да, което наистина символично може да се приеме като борба между доброто и злото. Точно така. Символично, точно пак така. Казваме символично. Да. И да, сега за Бургаския музей. Ами, какво да ви кажа, в момента колегите етнографи така непрестанно опаковат, изнасяме музея. Чака ни един огромен ремонт. Близо 900 000 лева има спечелен проект на община Бургас, което като цел на този проект е да се извършат пълен ремонт на етнографския музей, покрив, дренажи, фасади, енергийна ефективност, нови дограми, фондохранилище да се построи, етнокухня с фондохранилището, което ще бъде открито, т.е. етнокухнята ще бъде открита, кафе-аперитив, две реставрационни ателиета за метал и за стъкло и за керамика, като това за керамика ще бъде оборудвано и с пещ за керамика, и една сглобяема открита сцена. Това е едно изключително амбициозно намерение, за да се превърне, за да се... да не забравя, нови огради и самия двор ще бъде с нови плочки. Плочосан. Тоест, съвсем нова визия да вече придоби място и музеен паркинг също ще се направи, живот и здраве. Така че амбицията ни е там да стане един център, на който не само се представя културно-историческото наследство вътре в музея, но и навън. На открита сцена да се представят различни автентични обичаи. Той до сега го правяхте, но сега да си има обособено пространство. Да. Дори джаз концерти прекрасни съм гледала. Да, така е, така е. То е много хубаво пространство. Вътре новата експозицията ще бъде абсолютно нова. Абсолютно нова, направена по модерен начин, класическа музейна експозиция. И освен това да има и демонстрации. Имаме тая етнокухня, затова е предвидена за различни демонстрации на традиционни гозби, ястия от региона, който е огромен нашия регион, трябва да знаем. То не е само около Бургас, тук говорим не за е Странджа. Не е само рибената чорба. Разбира се, говорим за Странджа, говорим за Източна Стара Планина, говорим за Сунгурларско, Карнобатско, да. Средецко. Там това са съвсем различни групи, етнографски групи хора, които имат съвсем различни традиции в храната. В кулинарията. Ето тогава Сунгурларско, като казахте Карнобатско, то трябва да има и дегустации на вино. Разбира се. И на ракия даже Карнобатска. Да, ние имаме амбиции, нали, това нещо да го представим. Просто не можем да седим просто е така затворени в експозицията. Да. С този огромен хубав двор, който имаме. Но до сега не могахме да ги правим тия неща, понеже трябваше да се построят сега, слава Богу, тук с чисто със съвест мога да кажа, общината се зае и го направи, спечели този проект. Тоест, сега вече ние можем да работим, когато имаме с какво да работим. Еми, то това е, да, най-важното. Другото, което... Така че сега изнасяме експозицията, правим нова експозиция на място, което за сега се запазява в тайна. Да, това щях да питам. Къде се изнасяте, госпожо Топалова? Обаче явно изнасяме се на едно много изключително да красиво място в Морската градина. На открито? Не на открито, в къща. В къща ще се бъдем. Благодарение на наши приятели, те ни осигуриха това. Но искам малко да запазя така една тайна, малко да има нюанс на... Не изненада. Така че Бургас няма да остане без етнографски музей. Да. Бургас ще си има още... Пак ще си има етнографски музей, ще си има експозиция, която задоволява нуждите. Там мислям един базар да направим, изложба базар за лятния сезон на троянска керамика. В момента проучваме въпроса да се свържем с майстори. Троянски майстори, които да представят продукция. Мисля, че това ще бъде що много интересно. Ще има...
пещта ще бъде в... Тя ще се строи през това време. Ние искаме базар на самите троянски майстори. Да, да. Да представят гювейчи, чини, паници, да, какво ли не, всичко, да, което е. Да се обогати за лятото керамика, да, колекцията. Да. То ще бъде само през лятото. Само ли? През лятото, да. Отделно в етнографския музей замисляме, в археологическия музей замисляме една много голяма изложба. Мога вече да кажа каква е тя. Става въпрос за една елитна изложба, наречена Среброто на траките. Само оригинални предмети, съвместно с Националния археологически институт, с музей към БАН подготвяме изложбата. Достигнали сме до разбирателство какво ще се съдържа. Всичко, което е в зала Трезор в момента на музея, ще се прибере на негово място, на тяхно място, на тези експонати ще бъдат представени най-елитните сребърни произведения на тракийското изкуство, които са от територията на днешна България, така проучени, добити от археологически находки. Нека споменем някои предмети любопитни. О, те са много. Примерно, с какво тегло, какви ще има ли бижута, примерно ли какво? Разбира се, бижута, съдове, наколенници, въоръжение, всякакви неща, които са направени от сребро. Да. Това е нещо... Значи, това е представено, мисля, че само веднъж в Казанлък, специално за един конгрес по търкология е направена така изложба, сега ще дойде и при нас. Но в момента колегите обогатяват в Националния археологически институт с музей. Значи цифра още окончателно не може да кажем на колко... От 1 юни. От 1 юни мислим да е. Колко предмета ще бъдат изложени или... Колкото се съберат. Колкото се съберат. Да, защото те са много, значи ние възможно най-елитните неща ще поставим. И така още не е ясно какво точно ще влезе. Въпросът е, че ще влезе от каймакът на всичко, което е до... Което е от сребро. Което е от сребро досега. Наистина, те са удивителни, тези хора древни, как са ги правили, но просто съперничат по красота. Сега с модерни технологии не могат да направят такива удивителни така е, неща. Така е. В историческия музей, за историческия музей през лятото сме предвидели една изложба, която е, между другото, направена от... изготвена от специалисти на етнографския музей на открито Етър. Всъщност те станаха регионален етнографски музей на открито Етър на съвсем наскоро. Всеки е бил там, всеки българин. Изключително любопитна изложба за строителите, старопланинските зидари. Как се правят къщите, как се дялат, как се зида. Просто всичките тия детайли с инструменти, с всичко, с нагледни табла, нали, как този занаят ще бъде представен, защото знаем, че това е едно от емблемите на България, поне е била на времето. Строителство и добрите майстори строители. За съжаление, сега вече не е точно така. Никак. Но... Да. Просто сега но с тия пък трябва темпове, да се помнят традициите. Традициите да просто носят. Те се унищожават в тази посока. Значи, вече те не случайно зидарство стана защитена професия. Вече то няма хора. Няма хора, които на сухозидица, на суха зидария да седнат да направят нещо. Ако се работи с нови материали, които така, така се унищожават традицията. Да, но ето по такъв начин ще се пази тази изложба. Кога казахме ли? През летния сезон също. Също през летния също сезон. През летния много сезон, са интересни всички неща, които споменахте. Това е, разбира се, за лятото, в рамките на лятото. Дай Боже да нямаме повече такива блокади, тъй наречените локдауни. Не знам защо трябва да се използват едно, като имаме българска. Модерен вирус, модерни думички научихме всички много разбираме вече от вируси, от всичко и от локдауни, отделно, но това не е важно. Отделно да. В момента сме разработили два проекта за единия за теренни издирвания на землището на община Бургас. Другия е за продължение на параскопите на крепостта Русокастро. Очакваме финансиране там, дай Боже да спечелим. Отделно сега тая седмица трябва да седна да пиша всъщност един друг проект за историческия музей. Трябва да се съберем да го направим, защото там искаме също един ремонт да направим. Ще искаме пари за финансиране. Изобщо в музея нещата си вървят. Смисъл такъв, че ние си гледаме нашата работа. Въпросът е, че те няма как, повечето неща са много ценни, няма как на открито да бъдат излагани, така че на открито, предполагам, ще има други събития, госпожо Топалова, но те остават, не знам, имате ли вече някакви проекти, които подготвяте от етнографския
няма да издаваме къде ще, нали, обещахме, няма да издаваме къде ще се преместите, но все пак там ще има възможности за открити пространства. Да, ще има възможност. Оказва се, че преместването на един музей има определено има своята специфика и изисква една специална музейна прилежност, която се надявам, че имаме, защото всяко нещо трябва прецизно да се, да се опише, да се знае кое къде е. Не просто да, да преместиш едни тежести от едното място на друго. Да. Но ние си мислим, че си живот и здраве ще имаме и лазърки, да. И багрилница за водисване на традиционните на великденски яйца, да, традиционните неща. И освен това, мисля, че новата експозиция няма да бъде просто, не говоря за тази новата, най-новата, която ще бъде в Бракаловата къща, но тази в другата къща също ще бъде по-различна от това, което са видели досега нашите посетители. Така запазваме елемента на изненадата. И с това ли да завършим, господин Николов? Какво да кажем на финал? Предполагам, лятото ще продължите с гъвкавото работно време. Да, с, да, разбира се. Така съобразяване с интересите на туристите и тази отвореност да ги да сте по-активни в привличането им, най-вече и на младите хора. Цените, предполагам, ще няма да се увеличават. А, не, не, няма да увеличаваме никакви цени в момента. Това е много рисково да се увеличават цени. Само до това е. Въпросът е хора да има. Значи, точно този вирус, значи, той показа нещо много важно, което много често сме говорили. Има ли хора, има и бизнес. Да. Няма ли хора, няма бизнес. Всичко замира. Да. Значи, каквото и да се направи, ама колкото и уникални неща се измислят, няма ли хора, те така си заминава. Така че всеки, който иска да развива бизнес и не знам, че там някакви такива неща прави, той първо трябва да направи така, че да има публика. Ако няма хора, просто няма смисъл да се прави нищо. Дано всички заедно да се погрижим за нашата безопасност. Аз лично съм много за ваксините, защото аз иначе не виждам как ще заживеем пак свободно, но това е мое лично мнение. Разбира се, може и с повече мерки, дистанция, с да се пускат по-малко хора, но трябва да се търсят начини, и за да можем да продължим да живеем нормално. А най-вече се надяваме на слънцето и на лятото, на хубавото лято и морския въздух, да прогонят този вирус и поне лятото да ни подарят спокойствие. Дай много Боже. Ви благодаря, бяхте много интересни и двамата. Още веднъж честита баба Марта, благодаря за мартеничките и пожелавам успешен сезон. Топъл. Дай Боже на всеки. Дай Боже. С това приключваме разговора с гостите ни тази сутрин. Останете с нас, Есмара Ибрям ще бъде след малко тук с по-любопитното от спорта. Това е Добро утро, Бургас. Продължаваме с по-любопитното и интересното от спорта. Есмера Ибрям вече е тук. Здравей, Есмера. Здравейте. Започваме обаче, както често аз казвам, много малко спорт има вече в спорта, има повече скандали. А ти започваш тази сутрин с побой. Един побой в Димитровград. За съжаление, грозните сцени белязаха гостуването на Черноморец Бургас в Димитровград от 19-я кръг на 3-та Югоизточна лига. Нашите победиха с 2 на 1, но това най-вероятно е ядосало местните фенове. Не знам как са били допуснати на мача, като в крайна сметка дали няма право на публика. Но сега ще видим снимката на Тома Томов, който той е президент, почетния президент и човека след всеки матч влиза в съблекалнята, това е той. На спортните екипи Томи е, той е президента също. След всеки матч влиза да даде премиите на момчетата, но се натиква на грозна гледка между фенове, които нападат съдиите. Той се опитва да ги разтърве и следователно получава удар и му е счупен носа, докато жена му пък снима отстрани с телефона. Тя също получава удари, както и вратаря резервния Мартин Шейтанов. Той също получава удари в лицето.
Той заяви, че в суматохата не е видял кой го е ударил, но в никакъв случай искал просто да разтърве тези фенове, нали, да, съдийската бригада, да може да все пак да се разберат, но явно това е, по никакъв начин не е повлияло. Явно доста зле. Казва, че нямам думи, това беше пълен цирк. След такива случки ти се иска да спреш да се занимаваш с български футбол. Чувствам се добре. Най-важното е, че победихме това тежко гостуване, казва той. Той е на 71 години. Да посегнеш, нали, на възрастен човек, просто... И на жена. На жена също. Не разбирам пак казвам какво са правили според на твоят двобой. Според мен това говори за това какъв тип мъже са фенове на футбола. Съжалявам за моят краен коментар. Доктор Вергиев също е бил там и казва, че е категоричен, че ще подадат жалба до БФС и надявах се, че отборът на Димитровград ще понесе тежко наказание заради грозните сцени и смятам, че така трябва да бъде. Всяко нещо трябва да си има своите последствия, когато има такива нарушения, да си понесат отговорността и наказанието, нали, най-вероятно и глоба парична или там може би ще бъдат лишени от домакинство. Да. Но извън скандала пък матчът е бил труден също за отбора на Черноморец. Първо са повели домакините с 1-0, но играчите на Малино Орачев успяват да обърнат резултата. Благодарение на Ретин Пюскюлю и първият, от който след задна ножица е гола му и по този начин Черноморец продължава да е лидер в групата в Югоизточната лига. Така че нашия бургаски клуб има актив от 50 точки. На другия полюс, разбира се, Нефтохимик отново паднаха с 0 на 6, но повече подробности в спортната ни емисия. Новини. Сега продължаваме с ММА. Той по-рядко влиза в нашите новини, но там също стават интересни неща. За Атанас Божилов ще стане дума. Да, Атанас Божилов, само че да кажем, че той е национален състезател по кикбокс. Победи Слободан Мяйлович с единодушно решение на Сенси 7. Той не е капитан на националния отбор. Защити световната титла на Вако Проф стил К1 до категория до 71 кг и 800 грама, така се води. Знаем, че той е бургазлия, може да видим и неговите снимки от мача. Той започна великолепно срещата, като на два пъти разтърси съперника си в първия рунд, абсолютно типично в неговия стил. Но накрая, в крайна сметка, в третия рунд успя да го повали и така в третия рунд съперника му падна в нокдаун. Така че един много голям успех за бургазлията. Атанас Божилов. Да, поздравления. И сега си ми подала тук един огромен заек и аз направо съм стъписана. Какво прави този заек в спорта, спортната ни емисия? Да, сега ще го видим този заек, сега ще видим кадъра. Ето го този заек. Това е наставникът на Струмска Слава Владимир Димитров. Той самия публикува тази снимка. Трябва да кажем само, че той освен, че е треньор и специалист, който е ветеринарен лекар. И той написа: "Айде още една мечка, този път от женски пол." Снимката с белия гигант моментално започна, разбира се, да пък набира много да събира популярност и много харесвания, защото видимо е много грамаден. Да, буквално е колкото мечка. Те мислят, че се казват даже заек великан, се казва породата, но той явно ги отглежда. Най-вероятно ги отглежда, за да кажа още един. Предполагам, да, че, нали, все пак е ветеринар. Да. Аз съм виждала много от най-малките, но да, от тия големите такъв великан, не бях виждала. Такъв великан, то направо е страшно. Страшен заек. Наистина, ако го видиш, може и да повярваш на това понятие. Огромния заек с наставника на кой клуб беше? На Струмска. На Струмска Слава. Сега пък отиваме на вулкана Етна, но тук това е по повод, че ти имаш своя приятелка, която лично
е видяла вулкана, пак изригна. Да, нещо и изпрати снимки от самия град. Сега ще така, погледнем. Така че това са наши снимки, може да кажем. Да, град Заферана Етнея на остров Сицилия след падането на вулканичната пепел. И тя казва опасно красиво. Сега ще видим по улицата какво представлява цялата улица. Какво покрита се случва от целият този... Да, това се вижда и ще видим... улицата с какво е покрита и тя казва, че е опасно красиво. Ето, това е цялата улица, е покрита с... Обаче е интересно, че няма нито един автомобил, те са ги изпокрили някъде явно. Ами на други кадри се виждат как хората метат, но просто е... всичко е, абсолютно всичко е покрито. Покрито с тази, да, представим си, не знам просто те как дишат. Казват, определят го като Етна, се чувстваме като в средата на август, явно тогава има, тогава изригва по принцип, може би. Или пък температурите са се покачили. Ами не знам, да. И казват, че няма търпение всички да отидат на море, защото нали, явно от самия явно вулкан. Явно е горещо. Други да. Казват, имам чувство, че някой прави шоу тази сутрин, нали, дали грешиме. Да, на нас съвременните хора все ни се иска да има шоу, обаче то понякога става въпрос за бедствие. Изригването на един вулкан е нормално явление. Да, тя самата казва, че са свикнали с това, така че ние ме просто вече го даже ходят и да снимат, нали, да, се доближават до самото място, все повече любители, които се пристрашават до огнения ад. И имаме и забавно клипче тази сутрин. Ами сега ще ви покажем тази сутрин какво означава waterboarding. Нека да видим. Carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. Наистина изключително. Аз съм виждала как се опитват да се задържат над водата хора, които имат подобен уред. И колко е трудно сам човек да запази равновесие и да се задържи. И обикновено не се изкачват толкова високо съвсем, не могат да се изкачат. Да, тук двама души и танцуват, какви красиви фигури. Наистина изключително човешките възможности са ненадминати, когато има талант и има воля и наистина могат да постигнат много. И трябва наистина да се притежават обаче много чисто спортни качества, защото да. Е освен баланса, който трябва да владееш и след това нали, с партньор още по-трудно. И трябва и тежестта на самата партньорка, нали, я върти. Видяхме, наистина трябва тя да... Тя прави фигури. Гъвкавост, много комплексни качества. Ще създадат нов спорт, както виждам. Като нищо може да стане нещо като фигурното парзалене, само че тук водно парзалене. Да. Добре, благодаря ти, Есмерай, наистина интересни неща, а по-сериозните в спортната ни емисия новини. Това е от нас днес. Бъдете с нас и утре, на 2 март, ще си говорим за 3 март, тъй като националният ни празник е празничен, почивен ден. Няма да има сутрешен блок, но на 2 март ще имаме гости и историци. Иванка Делева ще бъде тук. Тя ще ни разкаже за датата, какво знаем и какво не знаем. Всяка година трябва да си припомняме с поклон пред нашата история. Благодаря ви. Се смерай ви казваме. Довиждане и до утре.